Здравейте, вие гледате Мисия България. Аз съм Дениза и ако трябва да представя себе си с една дума, то това е номад по душа и сърце. Обожавам да пътувам, както в главата си, така и света. Обожавам голямото синьо и всичко, което ми носи топлина и светлина. И сега бих искала да ви представя екипа, с който ще имам удоволствие да работя по теми, които са актуални както за вас, така и за нас. И ще започна с моя съводещ Илия. Здравейте от мен, аз съм Илия. Близо 10 години съм политически журналист. Работил съм за вестник, за радио. Имам докторат по кризисна комуникация, преподавам в Софийския университет. Но тъй като числото 2 е по-малко от 3, ще ви представя нашия трети колега, Надя. Здравейте! Здравей! Здравейте вие! Аз съм Надя, от 12 години се занимавам с журналистика. Докторати нямам, за съжаление, но пък имам доста богат опит в ефира. Радиоефира в случая, на Българското национално радио. В екипа на BIT се надявам да помогна за това да правим истинска телевизия с истинските теми на хората. Не на медиите, не на политиците. Това, което интересува вас. За щастие, нашия екип не е толкова малък, а има още много колеги, които ще работят за вас. Затова в следващите няколко минути ще ви ги представим. Александра Топчиева е още един човек от нашия екип. Здравей, Алекс. Здравей! Ти завърши нещо наскоро. Какво е това? Да, тук що се дипломирах бакалавър политология в Софийския университет. А преди това какво прави? Преди това съм се занимавала с доста проекти за електронно управление в България, с Американското посолство в България и Институт за електронно управление в Ръджърс. Работила съм по доста проблеми за младежки политики, образование, реформи във висше образование. А за нашите зрители какво ще работиш? За нашите зрители ще продължа да се занимавам с младите хора по света, студентските общности на българите и ще отразяваме техните важни събития и ще бъдем до тях. Обещаваш? Да. Кой е Димитър Димитров и обича ли да яде спанак? Това ще разберем от Дениза. Здравей! Здравей, Митко! Ще разкажеш ли какво те води в нашия екип? Какво ще правиш с нас? Аз съм Димитър Димитров, на 23 години съм. Миналата година завърших журналистика в Софийския университет и работих близо 3 години като репортер в Българската национална телевизия. Миналата година завърших и журналистика в Софийския университет. Това, което ме води насам е, че искам да се занимавам с нещо ново, да правя нови неща и да правя материали и още всичко, което може да достигне истински до хората и да ги накара да се замислят и да обсъждаме теми, които са важни както за българите в България, така и за българите, които работят и живеят в чужбина. Както виждате, Митко носи съвсем силно тяло, силен дух, различна перспектива, млада енергия. И сега ще се отправим към друг наш колега, да продължим пътя към нашия екип в друга посока. При мен вече са Деси Димитрова и Марим Тенев. В представянето им е написано, че Деси Димитрова ще се занимава в BIT с бизнес, Балкани и бутербанички. Мерим пък е донесъл тук чесън. Надявам се да разберем в следващите минути защо такива кулинарни достижения, какво общо имат те с телевизията. Здравейте! Бутербаничките ще са за колегите, ще ги правя и ще ги консумираме заедно, защото обичам, но основно ще се занимавам наистина с бизнес новини. Ще се опитам да покажа, не ще се опитам, а ще покажа и ще разкажа, че това не е една скучна тема. Съм тук, защото получих възможност да говоря и да разказвам и за Балканите, което е моя тема любима, и ще се опитам да разкажа за този свой интерес и за тази малко позната тема, защото сме малко хората, които се занимаваме с това в България, и да бъде интересно и за зрителите. Икономическите журналисти сме повече, но аз ще се опитам да покажа, че това не е една скучна тема и че ще бъде интересна и за нашите зрители.
Аз съм силно респектирана от всички колеги, които разбират от икономика и от международни новини, така че моите уважения към двамата. Меро, защо този чесън на масата? Както знаеш, една от големите ми слабости в този живот е Гърция, където съм живял около 10 години. Преди няколко дни се върнахме от там, но решихме да не посещаваме Солун и Атина, където всички ходят и предават. Отидохме в най-западналия район на Гърция, това е североизточна Гърция, където е столицата на чесъна. Едно село, което се казва Нея Виса. В Нея Виса около 1000 българи берат чесъна и го обработват. Те живеят там постоянно и затова отидохме да видим защо българите са избрали тази работа и защо не искат да живеят в България. В същото време, както известно, обичам да се занимавам с международна политика, правил съм сутрешния блок на БНТ. Не обичам да ставам рано обаче, така че много се радвам, че този блок ще бъде сутрешен за Щатите, но не и сутрешен за България. Това е със сигурност голям плюс за хората, които го правят. И да те питам нещо преди да преминем към другите колеги. Къде смяташ да ходиш на почивка? Ами, за сега няма да ходя на почивка, ще работя в BIT. Но ако тръгнеш, може да ти потребват и тези 1100 драхми. Това са около 3 евро. Много скоро в Гърция, може би, ще се въведе отново еврото. За драхмата, предполагам, имаше предвид. Благодаря ти за услугата. Ще се обърна към теб задължително, но сега предлагам да се обърнем към Дениза и Илия, при които вероятно имат други наши колеги, които чакат да бъдат представени. Деси Микова работи, учи и снима. Защо? Нека тя да разкаже на вас. Прав си, уча от много отдавна, работя от 8 години, специализирам международни отношения. Да, и снимам само за удоволствие, за съжаление все още. Но по-интересното е, че за историите, които снимаме с останалите колеги от екипа, сме готови да стигнем навсякъде, независимо колко е далече и колко е високо. Стигала съм до Венецуела и до Индонезия, ако това може да означава нещо за мащабите. Иначе ни е интересно да търсим истории, които започват от България и стигат до всяка точка на света, или пък независимо къде са започнали, акостират в България. И се надяваме, че така ще свържем хората, които са тръгнали от тук или са стигнали до тук, за да видим, че светът е много малко място и човек може да се чувства дома навсякъде. Нашата работа 3-часова има и хора, които се грижат всекидневно за нея и измислят и подреждат темите и историите, които ще разказваме за вас. Това са нашите родители, ги наричаме символично. Ще се запознаете сега с тях. Родителите на емисия България всъщност са две прекрасни дами, Филипа и Кремена. Здравейте! Разкажете ни малко повече за това какво ще представлява емисия България и всъщност защо точно вие, защо точно продуценти? Ролята прилича много на родителска, защото това е един доста дълъг и труден процес, подготовката на това предаване емисия България. Самото му заглавие подсказва каква е неговата цел, мисия. Не просто емисия, то е мисия. И целта, която сме си поставили, е да бъде максимално задълбочено, когато говорим за всички неща, които говорим. Да, нашата кауза е да разширим границите, да ги счупим, да ги няма. Да обясняваме какво се случва, да го разказваме, да го показваме и да го превеждаме, защото много често събитията изискват тълкуване, за да бъдат разбрани. А какво да кажем на зрителите на BIT за вас? Коя е Филипа и коя е Кремена и защо вие сте продуценти на емисия България? Филипа е журналист от 12 или 13 години, като ми е малко трудно да разкажа подробно, защото съм работила всъщност в всички видове медии, в телевизия, в радио, в уеб пространството и съм се занимавала с почти всички видове теми от политика, държавно и местно управление, икономика, енергетика до международни отношения, Европейски съюз, Германия в частност. Аз имам малко по-концентриран опит. Последните 6 години, всъщност работя в медии от 10 години, но последните 6 основно съм се занимавала с новини. С това да работя с репортерите, с хора на место и на терен. Това е. Всъщност ние имаме нещо общо между нас, даже доста общо. Едното е, че двете заедно преди време започнахме един друг подобен проект. Участвахме в неговото създаване и работехме там заедно като продуценти на новини и продуценти на предаване, публицистично.
Така че съвсем не сме отскоро семейство. Да, и новото начало не ви е чуждо. И не е случайно това, че се допълваме всъщност. Новото начало е много хубаво винаги, защото е много младежко и в него има стремеж. Не попадаш в машина, която вече се върти и ти трябва да си намериш мястото, а създаваш това ново нещо съвсем от начало, което е доста вдъхновяващо. Какво да очакваме от вас като наши преки ръководители? Да сме строги като истински родители. И категорични. Няма да сме толкова строги. Това предполагам ще го видим в процеса на работа. Предлагам сега да отидем отново при Дениза. Тя ще ни покаже и разкаже за още един наш колега, за когото научих, че много хубаво разказва истории. И за да има пълен джендър баланс в нашия екип, ще ви представя още един млад мъж, още един пътешественик, Асен. Къде се научи да разкажеш добре своите истории? Истории обичам да разказвам от малък. Много малък, но последното учене се случи в Холандия, където живях 5 години и половина, почти 6. И там разказвахме различни истории в текст, видео и така нататък, с идеята да може тези, които не могат да си разкажат историята, ние да разкажем възможно най-добре. А какво ще разказваш в BIT? Какво ще правиш тук с нас? Надявам се да продължа със същото. Хубави, качествени и истински истории. Очаквайте още интересни истории от Асен, тепърва. А сега бих искала да ви върна към Илия, който ще представи Таня, а тя ще ви говори за социалните мрежи. Таня е вашия човек за интернет и социалните мрежи, но тя няма да разказва истории, свързани с рецепти или някакви вътрешни вълнения, а всъщност как се променя всеки ден света чрез интернет, Фейсбук и Твитър. Това е Таня. Здравей! Здравей, Илия! Много ми е приятно да съм тук. Ти какво ще работиш в BIT? Аз работя в медии в интернет от близо 10 години, като редактор и като журналист. В BIT ще бъда главен редактор на сайта и моята задача ще бъде да предоставям на всичките ни зрители информация актуална във всеки един момент, от всяка една точка на света. В емисия България ще следя социалните мрежи, където темите се определят от хората. Нашия дневен ред няма да бъде този на останалите медии на политиците, а този на обществото. През годините успя ли да се научиш какво е трол и кой е трол в социалните мрежи? Троловете са много. Важното е да бъдат разпознавани и да бъдат ликвидирани максимално бързо. Както виждате, още от днес сме на въртележката и имаме много работа, но да знаете, че ще разчитаме на вас да ни направлявате и да ни помагате в това да определяме кое е най-важното от деня, защото нашия дневен ред е и вашия дневен ред. Това е екипът на емисия България. Ще се събуждаме с вас от 7 до 10 в Чикаго. И ще осмислиме деня в България от 3 до 6. С мен Илия, Дениза и с мен Надя. Die, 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 die,